Аз съм Влади и при мен е Крисо и Дени. Това е Survival с Влади. Survival с Влади. Добре, как го нарека? Spooky Survival. И извинявам се, че имам къща и някакви други неща. Но просто вчера тръгнах да снимам. И много се прецака, в смисъл... Извинявам се, секунда. И ето ме отново, след като ме гръмна крипа, дяволите. Пазя крипари. Влез в това фрапс и после ще кажа ни настройки, които ти за звука. Окей. И сега. Сега поне виждам дали... Боже, тук пише фракс 351, там пише фракс 351, нямам че. Така, опа, вижка. Кажи! И това беше майка ми! Като ме каже да... Това е някакъв сапун някъде, където и аз не знам. Заеби! Ай, маки ми кажа, ще слагам някакъв сапун. А, не. Какво чу? Не, аз не чу. Аха, май се срещам. Не, Ай, чупи. Но това беше само за да си пусна, за да си намеря итемите и за да се върна до къщата. И не само. Която ето... И призмяваме. И сега правя така. Но... Забавно. The hell is shadow? Ten.
Oh no, you're done. Oh, you don't know. Yeah, now here we go. Bye, Sarah. Miss lost to be on those clip. Let's get some spears, yes. Ouais, за тези... Ой, забрах си името на Зарвай, о, не, базиква се. Това беше един епизод за Crazy Survival. И това беше от мен. Spooky Survival, де! Subscribe my channel!